Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Радостин Георгиев се интересува от развитието на любимия му отбор Уилямс. Без съмнение, след идването на Джеймс Валс, нещата започват бавно да се понаместват. Той самия обаче заяви, че инфраструктурно отбора изостава с 20 години. Смятате ли, че до края на сезона, поне един старт, Уилямс би могъл да направи представяне подобно на Макларан в последните състезания? Честно казано, едва ли този сезон можем да очакваме подобен скок, който да направи отбора на Уилямс, но е факт, че наистина екипа работи много по-добре, отколкото дори през изминалите два сезона, в които в крайна сметка също беше собственост на Дориота, на американците, които го купиха от семейството на Франко Уилямс. Според мен е необходимо още малко време, за да започне и това технологично обновление, най-малко софтуера да бъде сменен в крайна сметка, защото те наистина разполагат с доста устаряла технология. Примерно аеродинамичният тунел е построен заедно с този на Макларан, предишният аеродинамичен тунел на Макларан. Макларан от години работи в малко по-новата тръба на Тойота. Уилямс така или иначе трябваше да изследва в собственото си съоръжение. Нещата не се получаваха. Действително, те са недофинансирани години. В един от последните броеве на списанието подробно описахме причините за това Уилямс да потъне до такава степен в развитието си. Но истината е, че има надежда, че сега при новата структура, която има в Формула 1 като цяло, с бюджетния таван, с начина, по който в крайна сметка отборите в дъното, там където неизменно последните години Уилямс получават повече възможности за развитие, би трябвало Уилямс скоро да бъде в една доста по-добра позиция. Сега точно това представяне на Макларан, нали, качване на пилот на подиума, всичко е възможно, но за мен е трудно да прогнозирам, че това може да се случи при нормални условия, при примерно на СПА. Спомняме си изключителното представяне на Джордж Ръсъл, но и състезанието добре помним от 21 година. Така че нещата са много различни и според мен при нормално развитие Уилямс наистина скоро би трябвало да се доближи до отборите в средата на класирането, а след това вече в една малко по-далечна перспектива, вероятно пак в тясна връзка с Мерцедес, зависи как ще се променят и правилата, колко стандартни елементи ще се ползват от всички болиди практически на грида, може да се доближи до лидерите. Защото управлението на Валс за момента прави впечатление като изключително разумно спрямо ресурсите, с които отбора разполага. Лично аз бях много впечатлен от, разбира се, нещо, в което той е много силен, примерно стратегическите решения. Когато те виждат, че няма какво да губят в квалификация или в състезание, те рискуват и този риск се отплаща. Още повече, че в лицето на Албан имат един наистина вече доста добър и сравнително опитен пилот. Нали? При Сарджант мисля, че нещата би трябвало в някакво близко бъдеще да проличат. Дали той наистина с натрупването на малко повече познания ще стане по-добър или не, но в крайна сметка според мен също има потенциал, който може да се развие. Така че Уилямс постепенно ще започне да бъде един доста по-добър отбор от това, което беше в последните години на управлението на семейство Уилямс и според мен това е идеята на Дориотън, които купиха този отбор за много малко пари, спрямо стойността му в момента, в крайна сметка 150 милиона, мисля, че беше сделката, 140. И окей, да имало някакви други отужнения и така нататък, но в момента на Уилямс им предлагат половин милиард да продадат отбора на Дориотън и те не го правят, защото знаят, че стойността ще се покачва още и още и нещата ще бъдат много, много добри. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.